Здравейте, зрители на SK Quant TV, аз съм TheFallZone и днес ще теглим победителя от giveaway, който направих на Payday 2. Днес сме 10-ти неделя. Успях да го направя, вземах си компютър от ремонта и... Да. Ще го правя. Опа, ти изчезваш. Тебе не те броим. Значи 215. Два коментара. Така, мисля, че съм ги прегледал повече коментарите и няма други, които са по два. Както гледам. Така, значи 215 коментара. Така. Един, 215. Generate. Две. О, това е супер, месо, защото ме две. Така, цъкнал съм първо най-новите, така че започваме да броим отдолу тези, които са писали първи коментарите, за да е по-честно, нали? Иван. Супер. Харесваш ми, пич. Ще ти изпратя... връзка, в смисъл, не знам какво ще изпратя. Ще изпратя Steam профил ми налично. И там вече ще се разберем кога ти го пратя под гифта и... Да. Дано да имаш достатъчно добър компютър, за да подкараш играта. Тъй като... Всъщност, то не трябва да имаш достатъчно добър компютър, трябва просто да не от най... ...естините, така да се каже. С 1 гигабайт RAM. В смисъл, не казвам нищо, нали? Но все пак, тази игра не е толкова... Като Counter-Strike, например. Доста по-детайлна, ако искаш да подкараш на хай... Или там на Very High, не знам кое беше най-много. Разбрахте ме. И надявам се да ви е харесал giveaway-а. Обещавам да правя още giveaway-а, аз съм пълен и... И здравейте, зрители на SK... Махни се. Така, обещавам да правя още giveaway-чета на други игри. А между другото, искате ли да записвам на Battlefield Hardline? Тъй като почти съм свършил Hitman-а и доста се чудя коя да е следващата игра, която ще записам на нея. Мина ми през главата на Counter-Strike Global Offensive, обаче там има един проблем. Играя една-две игри на ден. И ако една от игрите падна, просто rage quitвам, трия играта и на другия ден пак я тегля. Не знам защо, просто rage quitвам като падна, защото не падам заради себе си, а падам заради някакви други. Играя с приятели, падам заради тях. Играя с рандом плеери, да не казвам друго, падам заради тях. Просто нямам си никаква идея. Да, ще свържа с Blackjack. Стой 15 момент, само си го запиша някъде. Така, това не мога да бъде. Come on. Текст документ. Малко остана. А мога да си ми на Evolve Stage 2. Доста яка хиричка, играх я с приятел малко. Black. Payday 2, уина. Така, ще намеря начин сега да свържа с тебе. Не знам как. Ако искаш, като виж клипа. Ако го гледаш клипа. Може да свържа с мене. Ти. Всъщност няма ти дам скайп, понеже ще почнат едни спамвания. Да, ще ти пиша налично от моя личен профил в YouTube и... Чао!